е уникална заради това, защото тя се прави от предприемачи за предприемачи. Те дават директно ноу-хау от бизнеса тук и сега. Ами за нас партньорството с София Тек Парк, както и с програмата, е един продължителен процес. И смятам, че програмата всъщност ще бъде един интересен експеримент, как предприемачи на различно ниво и етапи на развитието си ще успеят да се включат всъщност в работата на вече изградената екосистема. От програмата очаквам доста иновативни идеи и силни екипи, които са готови да се борят за първото място, да покоряват нови върхове в различни вертикали и индустрии.